Привет, друзья! Четвърта част. Тъмните масони. Те, които работят за новия свят, изграден от мъжка доминация, те строят от тухли и физическа материя. Те тухли са и винаги са били хора, затворени в ограничената си 5-сетивна реалност, затворена на лявото си мозъчно полукълбо, отговорно за егото и интелекта. Хората, които управляват планета, са много високо, с много развит интелект и с много ниска или никаква почти интелигентност. Просто дясното им полукълбо е само физиологическо и те се стои там, общо взето. И трябва да има баланс между лявото и дясното полукълбо, еквилибриум на мозъка, който кулминира в пениалната жлеза или по-позната като третото око. И тези хора са почти непроменими. Те са втвърдени, някога са били по-меки, по-подлежащи на обработка и приемане на различни форми или различни роли в живота. Но сега повечето, ако погледнете 13-те слоя тухли, да кажем, че първият слой под окото, отгоре надолу, най-малкият слой, и колкото слизаме по-надолу, нямат униформи хората, обаче най-горе са хората с униформи, които контролират и притискат по-долните, по-нишите в тая игра, в тая окултна игра, които всички играем без да знаем. Те притискат по-долните. И униформа, uniform на английски, uniform, united form, обединена форма, една формация, една голяма бетонена обединена форма, една обединена единица сила от бетонен тухли в физическата форма на хора и с душа притисната от самата тяхна тежка материална пирамида. Душата е под пирамидата. Изпълняващи заповеди и оставящи духовния морал в ръцете и в по-важно и в душите на най-големите морални релативисти. Те и живеят. Първият принцип на сатанизма е собствена self-preservation, собствена ти си в центъра. Ти предпазваш само себе си, без значение. Нищо друго. Ти си на първо място. Или пакта ви. И да, общо взето всичко оставено в ръцете на моралните релативисти, сатанистите. Част от които са сатанисти. Работещи заедно с всички тъмни окултисти. И имат морал малко по-малко от българските политици. Всъщност доста по-малко. Но ако илюминираме или просветим себе си достатъчно с окултно знание или знание изобщо, но да кажем най-вече с окултно знание и сила, може да бъдем другия тип масони, те, които имат за цел да махат малко по малко тухлите от пирамидата и да отварят пространство за светлината, знанието, силата и свободата да стигат по-близко до земята. Малко по малко те редове с униформи и бетони да се махат малко по малко и светлината, идваща от по-горните измерения, знанието, духовността и силата, идваща от по-горните измерения, да не се блокират от материалното им и да достигнат обикновените хора. Това е идеята на другия тип масони, които са доста по-малко. И има доста известни от тях и познайте какво става.
с тях познахте. И винаги е ставало. И повечето неща са станали публично. Просто хората да видят, той е пак символично да се уби човек и той нещо да се насложи в медията, която се контролира естествено от същите лица, би ги нарекал. Всичко си е едно и също, нищо ново под слънцето общо взето. Просто изглежда по различен начин. Обаче извинявайте, от време на време си губя мисълта и може малко бъркам говоря, се отклонявам от темата. Обаче не съм перфектен, просто опитам да направя интересно видео. Чрез геометриен символизъм на следващата картинка, чрез геометриен символизъм, тук виждаме символа на Соломон, също е закодиран тук. Значи белият триъгълник в следващата картинка тук, белият триъгълник е светлия аспект Янг, комбиниран с женския Йин, тъмен аспект на нашето и вселенското съзнание. Вселената е абсолютна холограма, между другото, ако някой не знае. Тези два аспекта създават уплътнението на Соломон, както отгоре, така и отдолу. Херметическият принцип е закодиран в този магически символ. Не в този, ами в този. Тук просто имаме картинка на дядове Соломон. И както отгоре, така отдолу, е много известна фраза, може би сте чували. Значи, обаче тя означава, че микрокосмоса се контролира от макрокосмоса. Директно, точно, прецизно. И нещо интересно за учене след това видео, защото преди това надали някой го е учил. Астротеология, която изучава астрономическите корени на боговете, богините и демоните. И общо взето ще видите, че доста неща са свързани, ама пак не са за всеки. Все пак е окултна наука. Ние като да гледаме Господаря на ефира, да се върнем към уплътнението на Соломон, което е тялото в уединение с душата в храма на човек, неговия мозък, неговото слънце и луна, демек лявото и дясното му полукълбо, уединение в еквилибриума на третото око, пениалната жлеза, която е калцифицирана при повечето хора. Пак, може би, 99% от хората е калцифицирана и ниско работеща или изобщо не работеща заради той вкусно нещо наречено флуорид, което е абсолютна отрова. Той се е отрова. Няма друга дума за него. Отрова. Има отрова във водата, има отрова в пастите за зъби, флуорид и в какво ли още друго няма флуорид. Не знам аз вече в какво се слага. Значи в комбинация с всички мозъчни промивни телевизионни, като цяло информативни, в много големи дебели кавички, информативни, деинформативни всъщност без кавички, медии и организации и структури, каращи лявото мозъчно полукълбо да доминира нашето съзнание постоянно, подсъзнателно, съзнателно и както и да е, то просто го доминира. Сега обаче да погледнем да сменим пак темата, с тия сме се говорили. Всъщност ще спра видеото и ще продължим в час 5.